Какво ни чака през годината? Има вече и благополучни прогнози на някои икономисти. Не виждам това благополучие. Все по-малко зависи от българите. Нещо може малко да се подобри, но от друго ще резнат. Над България виждам надвесен облак. Докато е там, хората няма да имат благополучие. Застрашена ли е България? Да, може пак да потънем. Не е решено съвсем, няма силен знак, но трябва да се очаква. Трябва уния в София да го мислят от всякъде. Да пазят нашата си църква. Буквите да не сменят. С тях пак ще изплуваме. Както от византийско, както от турско, както много пъти с нашия Господ в душите. Как така? Нали влизаме в Европейския съюз, в НАТО? То не пречи. И на тях виждам облака. И на Турция. Какво ще стане с Ирак? Не трябва да се посяга на тази земя. Там е бил Шумер. Там сме били и древните българи. Казвала съм много пъти, че аз съм била родена и там. Имам връзки с този световен енергиен център. Още има хора с наши черти и наша кръв там. България не трябва да се намесва въобще. А САЩ и други страни трябва ли? Голяма беда ще бъде. И голям грях. От Шумер са корените на няколко цивилизации. Който посегне, лошо го чака. Америка ще получи много скоро знак отгоре, че ще сбърка. Какъв знак? Кога? Ще бъде разтърсена. Всички ще го видят. Скоро. Виждам го. Цял свят ще гледа натам и ще се замисли. Дано и в Белия дом се замислят. Чакай, земетресение ли очакваш? В Калифорния е земетръсна зона. Не бе, докторе. Отгоре казах. Земетресението е отдолу. Не е в Калифорния. Отгоре ще бъде. Торнадо ли? Не е сезонът му сега. Не е. Отгоре. От високо ще дойде. С гръм. Всички да разтърси. Свързано е с Палестина. Ама тя е далеч от Америка. Не знам. Свързано е. Така ми казват. Ще има ли война срещу Садам? Не е важен тоя. Срещу Шумер не трябва да има. Това е различно. Ама слушат ли хората Господ?